Въодушевен от това свето дело и за да отговоря на държавните нужди и народното желание, с благословението на Всевишния прогласявам Съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство. И заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ми акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ! Виждате, че останалите граждани искаха да чуят, да се порадват и тази прекрасна заря, която имахме. Но за едни 15, 8 ли бяха? 8 човека, няма значение. Важното е, че празника мина добре, хората видяха прекрасна заря и разбира се, посланията, които исках да кажа, успях да ги кажа и тези, които искат да ги чуят, ги чуха. Как си обяснявате отново свиркването, ставката, която поискаха тук и какъв е вашия отговор? Вижте, това бяха 15 човека, докарани от един колега народен представител от БСП, който ги командваше от трибуната с СМС и не знам дали успяхте да видите. Но... Кой колега? Явор Божанков. Неговия пиар беше там. Не е красиво. Дали да не ви наричам организатора? На протести в Велико Търново. Да. Че когато България е била на запад, тогава е постигнала икономически и духовен проблем. Ами не. Всъщност не. Но пък от друга страна, четвърта година като народен представител искам оставката на това управление с 5 вота на недоверие, така че в известен смисъл да, но основният организатор на протестите е самото управление. С поведението си повече от 70 дни хората стоят на улицата заради. Не се доближавате до господин Божков да плащате за протести, да ги контролирате с телефона си? Както казва управлението, тя ги преследват с дрон. Протестиращите са платени от тайки, маймуни, нечовеци и така нататък. Добре, кажете, тези протести до кога ще продължат и има ли смисъл от тях? Защото видяхме и вчера имаше напрежение между протестиращи и полиция. 3 ранени полицаи. Много масов протест в София. Това показва, че недоволството не стихва, защото основанията за протеста не отпадат. Напротив, те се умножават. Виждаме, че управлението става все по-арогантно. Преди няколко дни ГЕРБ обвиниха авторитетни световни медии, че вземали пари, за да критикуват управлението. Тоест, те не виждат проблем в себе си, навсякъде другаде, в гражданите, в световните медии, неправителствени организации, само не и в собствената си корупция и некадърност. Задълбочава се кризата, според мен протеста ще утихне. Много просто казано тогава, когато подадат оставка. Обаче ще признаете, че използвахте телефона на трибуната си. Не знам това доколко беше... Докато бяха честванията ли? Да. Имах много приятели на протеста в София, които така изпращаха снимки и през цялото време седях с интерес новините. Но SMS аз не използвам. 21 век е 2020 година. Има и по-модерни способи за комуникация. А госпожа Караянчева трябва да пази своя авторитет, авторитета на тази институция. С подобни твърдения, с твърдения от сорта на, че водата в България свършва, защото хората си миели ръцете, тя уронва и своя престиж и на място, което се. Кажете ми последен въпрос. Вие ли сте в организацията наистина на тези хора, които викаха оставка? Защото знаем, че имаше НСО, филтровъчни пропускателни пунктове. Не просто имаше НСО. За първи път аз виждам подобен пропускателен режим на празник. Нито на едно масово събитие в Велико Търново, пък не зная дали и в България е имало такова нещо. Метал детектори.
контрол като на летище. Всеки човек беше пребъркван. Това е изключително унизително за гражданите. Знаете обаче към коя служба се несел? Аз не нося отговорност за никоя служба. Казвам единствено, че кому е нужно това, от кого се пазят? Добре, искам само на финала да ви попитам, понеже виждам, че така... Да, тъй като знам, че... закъснявам за група. За група, знам, че закъснявате. Но на финала да изчистим въпроса. Казвате, че протестите ще продължат до оставка. Добре, а БСП, вие като заставате там и хората викат оставка, това означава, че може би искат и вашата оставка. Искат две оставки, доколкото знам, в протеста. Едната е на главния прокурор Гешев, другата е на министър-председателя Борисов. А вие БСП подкрепите ли протести или сега ще решите горе на група? Разбира се, ние сме го обявили от самото начало. Ще продължите ли? Защото... Ще продължим да подкрепяме протести. Някои хора не ви искат на протести. Разбира се. Това е по-важно от всеки партиен интерес и всяко лично политическо его. Добре, благодаря. Всичко е добро. Как определяте това, което се случи с нощи в Велико Търно и това, което с нощи тук в София? Само с нощи ли? И то вече да, 76. Грозното лице на протестите. Грозното лице на тези стоящи зад протестите. Грозното лице на всичко това, което не успяхме да преодолеем за последните 30 години. Как си обяснявате, говори председателят на Народното събрание, госпожа Караянчева, и някакви хора мотивирани, може би, или както казва тя, от ваш колега, народен представител, излизат и започват да освиркват, докато госпожа Караянчева говори пред хората в Велико Търно. Скъпи скандиращи там, преди вас много хора са били тук и са имали много повече исторически поглед напред. Вие го казахте, някакви хора. Какво да коментираме? А как си обяснявате това напрежение между протестиращи и полиция? Отново има трима ранени полицаи от снощни напрежения и сблъсъци. Вижте, недопустимите неща стават все повече и повече. Ще стигнем до там, че връщане назад няма. Надявам се все пак на тези хора, които стоят зад протестите, нещо да стане, да проумеят, че всъщност добре, различията не са повод за побой. Различията са повод за разговори, различията са повод за обсъждане. Те дори не искат да седнем да говорим. Те дори не искат диалог. Което да, означава, каза вчера да, той, не само той, те много хора го казват. Което означава, че всъщност те имат една единствена цел. И тя няма нищо общо с умиротворяване, няма нищо общо с развитие, няма нищо общо с крачки напред за страната, за парламентаризма, за демокрацията. Това е. Всъщност, какво искат те, нека да го кажат. След като не искат развитие, след като не искат демокрация, след като не искат разговори, да кажат какво искат. Добре, ма вчера в Велико Търново по нищо не подсказваше, празника мина, така смея да твърда, добре, НСО, казват сега някои граждани недоволни от този пропускателен режим, но това се налага, защото сме в такива условия. Всъщност пропускателният режим винаги е бил някакъв, независимо от условията и от обстановката, органите и службите са длъжни да изпълнят задълженията си. Да. Отново, това, което се случи вчера, показва, че сме отишли вече твърде далеч. Твърде далече в отношенията си един към друг, като хора, като граждани, като нация, ако щете. Разделението е толкова дълбоко, че аз не виждам как ще го преодолеем в близките месеци, да не кажа години. Вина носят тези, които стоят начало на тези протести, но тези, които подтикват протестите, които стоят отзад и се опитват да се скрият също. Обаче, вижте, има едно разделение в обществото. Докато Националната гвардейска част и духовият оркестър и Националния военен университет Васил Левски направиха това уникално шоу. Всички ръкопляскат, радват се, понеже вие сте в комисията по отбрана. Излиза Цвета Караянчева, започва да говори, което означава, че това е целенасочено и търсено. Целенасочено, търсено и отново. Беше създадено едно непримиримо отношение към всеки, който има различно мнение. Да, има все още неща, които могат да ни обединят. Нека да ги търсим тях. За съжаление, тези, които стоят от отсрещната страна, те са непримирими. Те не могат да си представят дори, че някой може да има различно мнение от тяхното, да вижда нещата по друг начин.
как си обяснявате, че едни хора излизат, настройват други хора, ако това наистина се окаже вярно, че господин Божанков е пращал SMS-и от трибуната хора да викат оставка, той се превръща като Бошков, който... Не искам да коментирам тези неща. Ама в този ред на мисли, вие как ще мотивирате вашите хора, тези, които ви подкрепят над 1 милион избиратели? Многократно са доказвали, че те не са от този порядък. Те са другите хора. Те са тези хора, които ходят на работа, които мислят трезво, които мислят разумно, които предпочитат чрез избори да решат кой да управлява България. А смятате ли, кой че да има, тези... Кой да има думата за развитието на страната. Те не са тези, които ще излязат със стъпани в вузели с яйца и домати. Те никога няма да замерят нито президента Радев, нито когото и да било, защото това са другите хора. Всъщност България се крепи на тях. България съществува все още благодарение точно на тях. Това са хората, които те не гласуват само за ГЕРБ. Разумните хора гласуват и за други партии. Те съществуват на тях навсякъде. Надеждата е в тях, не на тези, които се изправят срещу всичко. Точно щях да ви попитам, дали не мислите, че тези, които викат оставка, могат да настроят по някакъв начин и тези на тези. Надявам се не. Надявам се не, защото това вече ще бъде ужасно и ще бъде краят. Добре. Остава ли в опасност държавността и вие казахте диалог е изключен от има, което означава, че разчитаме само на управленския мандат? Ние разчитаме все още да намерим по някакъв начин път един към друг. Не с тези, които хвърлят яйца и домати, но с тези, които се определят като водачи. Тези, които стоят за тях, тези, които са идеолозите. Разчитам се пак да стигнем на една ръка разстояние един от друг, за да можем да говорим. Разчитам, че здравомислещите хора в България просто ще изчакат месец март, ще отидат да гласуват и те ще определят кой и по какъв начин ще определя страната през следващите години. Това не изключва разговор с Румен Радев, защото той подкрепя протестите. Вижте, нееднозначно е това, което мислим всички за Румен Радев. Да, подкрепя протестите, да, той подбуди протестите, той излезе с юмрук напред. Ние протягаме ръка. Ако той, ако той все пак реши да поеме ръка, има шанс за страната. Всъщност, нещата са в Румен Радев. Добре, благодаря ви за този анализ. Всичко добро. Емил Христов, заместник-председател на Народното събрание в предаването Пътенински лайф.